Здравейте! Аз съм Елена Ярамова и ще ви разкажа за емоционалната интелигентност. Изключително важно е както и да разпознаваме емоциите си, така и да можем да ги изразяваме по здравословен начин, което е част от установяването на добър самоконтрол. Самоконтролът и по-точно способността да контролираш собствените си импулси е едно от уменията, които голям процент от успелите хора притежават. Емоциите ни показват какво ни харесва и какво не ни харесва. Много често, ако не правим разлика между тези две неща, това води до блокиране на чувствата или емоциите. Самоконтролът идва от практиката на владеене на собствените си емоции и импулси. Пример за това е The Marshmallow Test, за който говорихме в предишните лекции. Но за да можем да ги разпознаваме и владеем, е много важно да направим едно разграничение. Чувства и емоции са две различни неща. Емоциите са еднакви за всички нас като хора, също така и животните имат емоции, но нямат чувства. Различните автори разпознават различен брой емоции, но най-общо можем да ги обобщим като гняв, страх, радост, тъга, изненада, погнуса, тревога. Емоциите са телесна реакция на индивида спрямо външни стимули. Докато чувствата са интерпретациите, които ние хората придаваме към емоциите, които изпитваме, чувствата са продукт на нашето мислене. Чувствата ръководят реалността и понякога напълно я потъпкват. Нашият мозък възприема така наречената наивна реалност. Приема своята гледна точка за единствена реалност и чувства спрямо нея. Случвало ли ви се да бъдете свидетел с още няколко души на една и съща ситуация и да се е оказало, че сте видели различни неща, т.е. мозъкът на всеки от вас е създал различна реалност за видяното, спрямо житейския ви опит и начините, по които сте се научили да възприемате дадените картини. Същият този мозък не само вижда различна перспектива от тази на другите, но и също така чувства спрямо тази перспектива. Тоест, ако вашият мозък възприема нещо като щастие, но за другите вие нямате абсолютно никакво основание да бъдете щастливи, вие всъщност сте наистина щастливи. Чувствата обаче, като продукт на нашето мислене, могат да бъдат научени, унаследени и следователно съзнателно променяни. Да вземем за пример емоцията гняв. Тя се появява тогава, когато срещнем външен дразнител и искаме да се отървем от него. Нашата интерпретация на гнева може да бъде през чувството за агресия и да реагираме чрез скандал, нападение или обиди. Но след като чувствата са интерпретации, можем да променим начина, по който тълкуваме емоциите. Тоест, ние имаме избор. Емоцията гняв да предизвика в нас не агресия, а например така наречената топла категоричност. Което означава: изпитвам гняв, но го изразявам с топла категоричност. Поставям границите на този дразнител, като запазвам добрия тон. По същия начин емоцията страх мога да тълкувам не като чувство за ужас, а да се обърна към страха с любопитство. Като по този начин ние не се борим с емоциите, защото това е безмислено, и не потискаме чувствата си, защото това би ги увеличило по сила, а по-скоро променяме гледната си точка и осъзнаваме, че имаме избор как да изживеем емоциите си. Не е нужно да реагираме на емоциите с чувства, които сме унаследили през поколенията или средата ни. Нашият избор в тази интерпретация на емоциите е да можем да изберем да тълкуваме гнева с агресия или с топла категоричност, но тук вече критическото мислене ни посочва да тестваме коя от двете интерпретации ни води към по-благоприятен резултат. Така имаме избор от една страна да избегнем самоконтрола и да се подадем на схематични реакции под формата на унаследени чувства, или да станем по-съзнателни в емоционалните си преживявания и целенасочено да управляваме посоката на собствения си живот. На чувства се научаваме. Учим се да обичаме, учим се на чувството за благодарност. Учат ни, макар и несъзнателно, и на тревожно възприемане на света. Това, от което се учим, е примерът, който ни дават авторитетите в живота ни. Добротата и нежността също се учат. Ето как един от най-успешните ни психотерапевти, Мадлен Алгафари, определя чувствата и емоциите. В
чувствата има съзнателен елемент за разлика от емоциите, които са несъзнателни. Чувствата имат социален елемент за разлика от емоциите, които са по-скоро свързани с инстинктите. Емоциите са временни и силни, докато чувствата са по-дълготрайни. Емоцията е радост, а щастието е чувство. Страхът е емоция, а тревогата е чувство. Тъгата е емоция, а депресията е чувство. Ентусиазмът е емоция, а доволството е чувство. Гневът е емоция, но омразата е чувство. Тъй като емоциите са част от несъзнаваното, чрез опознаването на начина, по който ги тълкуваме чрез различните чувства, ние внасяме повече осъзнатост в несъзнаваното. По този начин имаме повече контрол над себе си. Изразяването на емоциите по здравословен начин означава да не ги задържаме в себе си, а когато сме ядосани, да кажем, без да викаме, с тембъра на гласа си, че сме ядосани и по същия начин за всички други емоции. Емоциите, бидейки телесна реакция, не могат да бъдат скрити, така че не е нужно да се опитваме, защото освен всичко друго, така си и вредим, а и не изпълняваме причината, поради която емоциите съществуват, а именно да ни водят към действие. Ако нещо не ни харесва, да предизвика гняв и да го избегнем. Ако нещо много ни хареса, да предизвика радост и да се приближаваме до него. Без тези ориентири не бихме могли да изградим щастлив живот, такъв какъвто на нас ни харесва. Думата емоциум идва от латински език и означава задвижвам. Ако не позволим на емоцията да ни задвижи в посоката, в която би трябвало да го направим, ние блокираме, не знаем как да постъпваме. Ето защо емоционалният ни живот трябва да бъде важна част от ежедневието ни. Известният изследовател на емоционална интелигентност Даниел Голман казва: когато емоциите се надигнат, интелигентността не струва и 5 пари. Така че единственият ни начин да имаме някакъв контрол над емоциите си е чрез техните интерпретации. Изборът на чувство, което да свържем с дадената емоция. Според този автор, темпераментът не е съдба. Хората, които могат да контролират емоциите си, т.е. имат развити емоционални умения, имат по-голяма вероятност да са доволни от живота си, да се справят по-добре в него, след като са овладели навиците, които подхранват собствената им продуктивност. Емоционалните вълнения могат да влияят на умствените умения. Тревожните, яростните и депресираните студенти не могат да учат. Не могат да обработват информацията, която получават ефикасно. Негативните емоции могат да фиксират вниманието и да ни попречат да мислим за друго. Те саботират вниманието ни и способността да се съсредоточаваме върху каквото и да е. Когато чувствата наделеят над концентрацията, ние губим така наречената работна памет. Това е способността ни да запомняме, дори да говорим. Когато чувствата блокират работната ни памет, губим много умствени умения от способността да изговаряме прости изречения до сложни силогизми. Даниел Голман показва колко важно е да умеем да владеем емоциите си през разказа за мъдростта. Един самурай попитал един дзен майстор каква е разликата между рая и ада. Дзен майсторът му казал, че той е обикновен разбойник и няма да се занимава с него. Самураят се ядосал, извадил меча си и му казал, че за това неуважение може да го убие. Дзен майсторът му казал: видя ли, това е адът. Самураят се притеснил, смирил се, прибрал меча си и се извинил, като благодарил на дзен майстора. Тогава дзен майсторът го спрял, погледнал го в очите и добавил: а това, приятелю, е раят. Случвало ли ви се да реагирате по някакъв начин и после да съжалявате и защо? Спомняте ли си ситуация, в която сте изпитали гняв, но сте успели да проявите самоконтрол? Само човек, който не е минал през това нещо, не може да разбере. Когато се качиш на върха и чуеш българския химн, да стръкваш? Да, да стръкваш целия и да станат минимум 15 000 човека на крака и да слушат заради тебе това нещо. Ти изпълва сърцето с едно голямо чувство за страната, която защитаваш, Първек България, защото ние, както тя каза, не бих поел да защитавам друг флаг, освен български.
Има адреналин и за мен това е нормално и така трябва да бъде по този начин. Излизаме концентрирани за среща. Всъщност аз мисля, че при мен единствените ми притеснения са от въпроса какво ще стане, ако загубя. Аз ще се изложа пред хората, които очакват от мене. Аз ще се проваля и всъщност това са били винаги проблемните мисли, които се имала в главата си, но съвсем скоро на последното световно първенство, което трябваше да е тази година, април месец, мисля, то си беше. Просто аз получих бъбречна криза, пропуснах го и тогава си казах, че в крайна сметка няма никакво значение какво ще кажат хората. Никой не ми е длъжен до такава степен, че да се съобразявам с това, че ако не успея на някакво състезание, аз съм се провалила. Напротив, провалил се, ако не си дал всичко от себе си, а аз давам всичко от себе си и се надявам, че ще успея. Темата подготвихме заедно с психолога доктор Елена Илиева за проекта "Младите хора, бъдещето на България говорят" по програма Еразъм Плюс.